Така, здравейте хора от VBOX и от YouTube. Аз съм Ескоко и иска правя видеоклип на Minecraft. Бих казал, че до октомври някъде там няма да имам да правя клип. Да, това се промени. А преди после снима събрах малко дърво, сугър и сиц. И така. Този клип ще бъде до около 10 минути, там някъде. Да не е много. Така, да, игра на пенсия. Да, по-добра видеокарта 512 мегабайтова. За моя компютър е много. По принцип не е много. Тото има 2 гигабайта, има и 4. Те вече там са с ядрените компютри. Моя компютър е едноядрен, 1.8. Няколко хора казват, че трябва да има най-малко 4 гигабайта RAM памет. Да ти върви що горе гладко. Да, няма да играм на пенсии. Дразни ме. Ми е така прилично. Значи тук ще ни бъде къста. Да, аз гледах малко Word. 3. Значи вижте се. Първата задача, която ще направя. Така. Да взема това. И crafting table. Какво беше? 3. Да, само тук бата. И вижте колко много неща мога да направи изобщо. И да, така. Да посъбера малко въглища. Но първоначално мисля... Перо... Време... Чакай, дали всичкото съм си изключил. Да, е мол. Да, така мисля, че е по-добре. Въпустото ми е горе-долу прилично. Да, за първи път, откато правя клип, въпустото ми е 40, там някъде. Не е въпустото. Аз съм доволен от новата видеокарта. Не, тя не е втора нова ден. Тя е втора употреба. Харесах си я. И доста е запазена, да кажа честно. Сега да не кажа, че е някаква супер тегавата. Да, събера още. Значи. Тук. Чак така. Трябва после да по-оформям. Клипчета ще бъдат около 10 минути. Значи. Ще ми трябва каменна кирка. Така. Каменна брадва. Така. На лопата. Така. Какво? Значи така, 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 така. Да. Това е сторца. Не, така ще бъде, мисля, така по-добре. Значи, тук ще бъде първоначалното да се пак. Чакайте момент. Не изи, докато не се разбира, да.
Тук какво става? Да, пещера на по света. Много супер, няма си прав. Не спри малко си направих да карай. Така, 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 така. Пардон, взимам. Супер. Още. Това е добро. Що ми падат фреймовете, не знам. Да си пещерам Windows днеска. Но че това е на текит оцеляване. Първото ми оцеляване. Мисъл. Значи клипчетата ще бъдат 50-100. Там някъде. 60-70, там някъде. Пак... Да направя много... Че интернета... В момента интернет нямам. Да, имам. Своил съм си го така. И ми е някакъв така много приятен скин. Ето го. Хоп, хоп, хоп. Така. И да кажа нещо за SKClan TV. И за Доги. А за SKClan TV. Ти са едни тапачи. Мисля без рост някакви пичага. И тия там където се радят на Майнкрафт. Рост ме кефи, че прави някакви интересни клипчета. Другите не ме кефът. Които са. Не знам защо. Не предавам някакво желание да гледам техните клипове. И така... Извинете SKClan TV, че казвам вашите клипчета. Искам малко да се развия аз в VBOX. Малко помощ. Клипчета на Доги, където са на Текит. Сега ще им странявам торч, бе. Тук един торч, там един торч. 8. Опа. 33. 8 по... 8 по 8... Не знам как се смята, той е бил мек. Той е на такъв... Ня. Сега... Трябва да се побия. Напа. Да, ще мина от другата страна. Хоп, оп, така, тук до пещарняка. Да си го пещарирам. Искам още нещо да кажа, ама не знам точно какво. Та фреймата им спадат, от ми намалява. Къде е такова? Мовете. Да, чува. Какво правиш тук? Какво търсиш, бе? Ай, ще убия с патата, е. Ще убия, Ще убия. Ето. Какво мога да си направя? Ще направя един такъв. Окей. Значи. Не ми трябва това, не ми трябва това. Не мога да си направя. Малко са. Окей, значи. Така. Нещо ви каза, значи. Това беше от мен. Аз бях Ескоко. Благодаря, че сте гледали клипа на тек оцеляването ми. Да се бъде толкова.